Здравейте хора, и това са поредните награди от Weekend League и от Division Rivals, които ще отворим след малко. Но първо искам да кажа две неща, които са доста важни и които трябва да ги знаете за предстоящата Weekend League и наградите. Първо, вече има един или дори повече от един случай на играч, който е наказан да не може да играе 7 дни FIFA Ultimate Team или изобщо FIFA Online за даване на фри победи в Weekend Лигата. Най-често това става, когато хората си направите примерно даден ранг. Дали сте Gold 3, 2, 1, Elite 2, Elite 1, както виждате много пъти, Краси, Конов от българските стримари са си давали победи, за да помогнат на други играчи, защото се знаете колко е каден матчмейкинг, знаете колко е гадна играта, колко дилей има и така нататък. Да не изборявам. И просто решават да подарят победа, за да помогнат на някой случайен играч да стигне по-лесно до дадения му ранг. В случая EA го взимат явно това на сериозно и вече има поне един човек, който е наказан за това нещо. Така че най-вероятно, ако искате да го правите това, вратичката е да оставите опонента ви да ви вкара просто един гол и след това да излезете, да реч куитнете. Отколкото просто да си вкарате автогол и да излезнете, това може би ще ви даде по-голяма сигурност да избегнете някакво наказание. Второто много важно нещо, което трябва да знаете е, че правилата за пиковете, червените пикове, се запазват, че от гол 2 ще имате гарантиран играч 90+, от дадените тук информи, Lance to Watch, Shapeshiftery, Headliner, това са Copa Libertadores Special картите. 90+ играч ще бъде задължително поне един пик от тези, като ще се оформя зависимост от това колко сте, нали, нагоре в ранга. Като топ 100 играчите ще е този пак стимул да сизен, където им се паха 11 играч, ще бъде заменен с точно тези карти от промото. Така че the best of тия карти ще бъдат пиковете от гол 2 нагоре, които ще бъдат гарантирани да получите един играч от такова нещо, от такова промо някое, за поне една картичка от 90+. Така, сега нека си видим дали ми зареди по-точно фута. Да, ето, взимаме си, отново сме Gold 1. Не беше много лесно, даже по на 2 или 3 от мачовете, тъй като имаше буря и водихме да изканекваше. И трябваше да си изигра буквално двата последни матча, които ни останаха, които ме лишиха да имам шанс за, примерно, да се отпитам 20-ти да направя. Трябваше да игра около половин час преди края на срока. Така, един от 4. И стискаме палци да изкараме нещо хубаво, поне за последно тимо да си за ултимейта. Хендърсън, Хумелс, Лава и Какасе. Хубаво се готино, защото е 9-6 карта рейтната. Като цяло, но все пак ще вземем Хендърсън, тъй като мисля, че е по-добрия вариант. Тъй като мога го пробвам най-накрая, след като толкова много пъти ми се пада, хора. Толкова много пъти ми се пада. Дай-ка да му даде шанс на Хендърсън. Имам го! Оха! Александър Арнолд. Ами, ще го взема. Нека се пак да го пробваме и него. Пък и са лесна връзка. 10. Ако реша. Така, връщаме се. Имаме малко пакети, които ще отваряме. Между другото, цял тези пакети може да се падне всяко едно от промото. От The Best of Release 1. Да видим какво ще бъде. Ако мисля, че нищо няма да има, да, направо ще скипвам, ако няма поне борт, тъй като видеото ще стане много дълго. За сега нищо. Тук също няма да има нищо, не че очаквам да има нещо да е, но все пак.
Много нищо, дори няма борт, както винаги, последните ми награди са нещо подобно. Разочароващо доста, като цяло. Тук даже доста забавя с анимацията. Тук отново нищо. Така че направо скип. Помесира, ако мога да спасиме. Така. И ни останаха готин пакет тук, двата джамбота, 2 мегапак, аз ще почна от мегапаковете. Нищо. И защо е се очудвам. Все пак е инвице 8-5, окей, ще го вземеме. Да видим нататък. Ще успеем ли да изкараме още нещо? Оу, не. О! What the fuck? Играта ме тронали, какво стана? So, трябваше да е локал по дяволите. What the fuck? Окей. Добре. Малко закъсняхме се саме, но... Що пък да не го ползвам, имам ярно тренд, така че... Много пробваме и него. Добре, как видиме този пак. Нищо, затова го премахваме. Осем, три, аз съм много кости. И два трейда бонус. Останах и още един на трейда Rare Player Pack. Локаут Фьючер Стар ли ще е това, да? Не, хетманъра, дьолите. Или че ждете, но добре. Между другото, или че ще ми се пада за втори път тази година, точно хетманър картичката му. Преди това ми се беше паднал при да се апгрейдне. И сега ми се пада апгрейдната, нали, което е напълно нормално, така че съм доволен. 9-1 е. И... Това си е супер. Съответно вътре нямаше нищо, абсолютно нищо друго, което да си заслужава. Все пак да не бъдем неблагодарни, даваха ни две хуи карти с Медо и Личич, който бъде за SBC, все пак идеята, но. И сега от трейдъл се надяваме да изкараме нещо. Поне един от тия два джамбота да ми даде нещо, приявалите. Добре. Това е Копа Либертадорес, ако се лъже картичка. Полента 8-9 лошо, защото е... Макар че не знаем дали може да има някаква друга карточка от промо. Ще стискаме палци да ни пощаре. Даро, молец, да имаш нещо още готино. Уоу! Ха-ха! Добре! А тази деликт... Той изобщо струва ли нещо? Ха-ха! Ужас! 30к. Това са 8 карта, нормално. Отдавна не е мета. Ерера, защото в началото на играта тая картичка обикновената беше много яка. Си съм мога да правя някакъв профит, не е като да... 20к за такава карта,
Макар що е с хуй статуя, нормално. Само да го видим. Medium High. Окей. Горе-долу няма много стамина, но за централен не че е толкова фатално. Дриблинга му ужасен, баланс и agility-то. Не са от най-хубавите. Composure е окей. Стренда е са идеят. Добре, не е лошо толкова карта. Но 20к. 20 е тука, 20 е тука малко. Окей, окей. Това е добре. Со, горе-долу добър пак, бих казал. Надяваме се сега да ни вържи с последния пак. Ще бъде изключително яко. Отново ще има някаква така картичка. Ао, тук вече силно ме съдрано брутално. Да, Ангуеро. Като мисля, че това е една от много хубави картички, сега трябва да я видя, да е. Но ефтина. И като цяло ме съдрано. Надявам се вътре да има още нещо. От други промота, примерно. Ао, значи буквално ме съдра играта. Speed Dribbler, браво. Jumping няма. Acceleration ама много зле. Стане на стрен, така. Medium High. Мога да го пробвам, примерно. Не е в Weekend Lead, Андре Сила. Много просто да му взема 10 ТК, защото е 8 двойка. 3 кома ни имаме, 2-8 четвърки. Цяло тук беше по-слава работата, но все пак някои хайрейтед карти за избисита може да е нищо. За съжаление само това. И ще се надяваме през новите награди. Друга ценица е изкараме нещо повече, за да смениме нещо по отбора. Кар че реално за да смена момент само, за да смена нещо по този отбор, да изключим бековете, които мога да смена, за да тествам и няма горе долу какво друго да сменям, за да смена и да пробвам с Трент Арнолд примерно или с Семедо на място на Мбубу. Ако смятате, че Арнолд или Семедо са по-добри от Мбубу, мога да напишете от коментарите вашето мнение. Или ли мога да използвам някои от новите карти, които ми се паднаха. Лично аз смятам, че това е единственото, което мога да смена. Хендерсън не мисля, че е по-добре от Матеус. Така че, не знам. Ако ви е харесало видеото, палче нагоре, ако не е палче надолу или просто го подминете. Ще се радвам, ако естествено дадете палче нагоре или се абонирате за мене, за да стигнем около 1000 абоната. Това съм си поставил до септември, до излизането на новата FIFA. Намислил съм да ви приготвя още едно клипче, което ще си говорим по-странични неща, не толкова за награди или за такива рати, но ще е отсвързано отново с FIFA. Аз съм Бинифюз и това беше от днешните награди. Седмични от Weekend League и от Division Rivals. Ние извадихме кой знае какво. Все пак, това е EA, които не са от най-дашните, независимо че вече започват с промото, къде ще дадат много неща. И така, до нови срещи. Бай-бай!